Pavle, ще ти пръсна кофата. Не смееш. Чай да не е поне в балит. Той гидаш ти там. Има на ланг. Пет ми се, бе. Ма трябва да си бива, брат. Аха! Ще ма палят тъй, уе. А, те са всички живи, брат. То дали не беше хакер? Един е на много малко. Брат, то спирето ме е прифайерна. Докато беше през смок. Два патрона. Не ми трябва повече. Павел on fire, бата. И това ще мисля последния. Е, сигурно. Ще го оцеля ли тайминга? Не. Давай го с Кримсон. Кримсон в дясно фъгъл, къде това с гипейте. Там се виждам сигурно. Това ли ще първо да изсвам? Тука вече ще ме е видео. Къде го целех? Първи вече, къде ти да между другото? В храмото му май. Е,